Да. Ще те снимам от застани, където искаш. Не много далеч. Малко не се вижда. Което е добре за мен. Що бе? Ето ще се снимаш. Доста тихичко тук дървото, как убива това. Да. Звука. Долу пак. Няма пречи на хората. Държа на зелен крап. Да, това ти казвам, че Аз бих начало долу. Пуската. ами не мисля. Що може? Леле, това е някакви камиони тук. Да, ама... Това знам, ако го нападнат, се е паднал за един ден. Викам това, ако го нападнат, тук е паднал за един ден. Но то няма хора тук. Кой ще го пази? Не, по принцип, бе, то не мога да отидеш никъде, човек. Мислих, че можеш да Не, аз мисля, че тук ще може да се излезе да се види нещо. Аня уже кинул. Мама только лучше Практика. вот так вот кидай, чтобы она не отлетела и не застряла в камне. Она не застряла. Это уже одна застряла есть. Лежит. Практика не. Тук било готино така да минеш по това. Само е мое. Отпал се за барче. Между другото. Пимпо набира сами стана по-време. Не гледаш, смисъл. Да. Нищо се не види. Вау! Не трябва да си изпускаш нищо тук. Да. На къде са? Нагоре или надолу? Да, нагоре, почва вина. После е там. Сега ще ожеднея. Е, тук на... Вот е на арките преди. Сам. Стой там. Това не е царската зала. Ага. Има някакви странни експонати. Вика, могли са намалят малко билечето за полуотворен замък?
Да бе, ясно, но все Ама пак. сега в момента пък... Я по това как да знам. Ей, супер. Е, там горе си. Малко... Малко е палаво така. Dit die dag zeker dat de breedte was dat het iets rechts. Той рисува. Това не знам какво е. Кацнала от някъде. От 40 градуса. Ей, супер. А това е така шална вратичка. Гъбъл. Не, ти скрил си вратата, не се луниш. Е така. Давай, да обиколиме. Татка мога да М? е тук на следващите. Добре, добре. А, сега. Ето. Да, ще си обиколиме тук. Да, готино. Та сигурно е така метроната зала и тук поданиците гледат долу какво се решава. И дюдюкът. Някакви гъбели. А, той си минава от тук. Ти свърши в нищото. Обратен завой. А? Не, оттам. Ха-ха-ха. Ми да, малко е... В градината бяха с маски. Явно от времето на COVID. Защо навън? Балната зала намерих.
Не е лошо. Отивам нагоре. Еми той там имаше. Ние ги пропуснахме. Много пуснат за ни апартаментчета. Си купиш. Ама... Дали трябва да плащаш после вход за всеко влизане в дома, не знам. Да? Ехо! Тук може да го обикараш цялото. Супер! Да. Не си си правил яки. Не, просто непрекъснато се такова. Ти влеят нещо там. Ей, ето тук, на колите. Да. Аз ски тия смечовете там, бе. Е, там долу на площада. Как ходят, бе, там на площадчето? Да. Неки долу с леки мечове. И отиват некъде. Сигурно има шоу някакво от време на време. Апокалипс. Хай. Да. Тук е якото и интересно как правят реконструкцията. Не знам, аз на тази количка не се качвам. Тук бих си... Ужас. Аз тук бих си пинала едно кафенце, тук не е. Ама не взехме кафенце. Абе, това сега като го лъсна, гледай какво е чисто, ново, бате. Ще стане много готино. Ето тук трябва едно селфи. Като се едно смея. Къде? На така ли? На стана, разбира се. Аха, черносъц. И там долу. Исках пари за се 100%.
Ето виждам кабалет. Там ли бяхме? Айде. Виждам кабалет. Няма ли следя? На човеко инструментите. Не, но може ето така. Аз ще ги снимам, кажи ми какво да снимам. От външната страна. Аз там ги снимам и аз. Ако можеш леко така отвънка да ги снимаш. Мога колкото мога. Да, леко. Ето така. Не знам какво хваща, ама... Леко, леко. На къде? И сега на Атка върни към назива. И надолу. Атка. И това е. Мога, да. Изглежда на камерата като вагина. Те излизат някакви и се раждат. Какво да направя? Коридорче отстрани. За прислугата, примерно. Също свърши в нищо. Да, хвана нагоре. Не ме ли снимава вече? С такива за отопление, ама са по-студени от замъка. Ало ще го отопли. Те виж колко са. 2 киловата, 2 киловата, 2 киловата. Виж какви са маленки тя. Ние сме всъщност една тази част в момента. Яко. Така не само къде ходим. Добре, тук няма нищо. Но мирише на прадня. Имаше такова, как се казва, имаше камина. Единствената стая, която видях камина, майна. Кой там на този тъпче? Ние не се дели абсолютно нищо за ядене. Чак път толкова да си гладна.
Ще дойме лятото тук. Ще да гледам на жените под полите тук. Чули? Ще да гледам на жените под полите, лятото. На жените под полите. Омен съм. Заболявам на колената. Теория. Тия са доста такива. Стън? Не, коси и такива някакси плитки. За надолу са кофти. Скачи. Примерно. Ей! Супер е! Тук няма мина. Видя ли го? А? Тук няма стъкло и аз това и намеря тук колко е чисто, колко много се снима. Тук всъщност няма стъкло. Да. Къде си отвори майка? Там е тесно. Верно? Супер тесно е, видиш. Аз съм страница все пак. Да. Eu luăm mai invers, așa că nu să luăm în direcția opusă. Hai, da, încolo, asta. Nu, trebuie pe aici. Și mergi pe acolo și faci. N-am fost peste tot, dar ți-ai până să-i duci pe acolo și știi cum e. O ia în face. Виж каква част не работи. Викам каква голяма част не работи.
камери на всеки човек. Май, защото никой предно да имаш чукани такива. Го извъртехме, ама сега ще имаше разпознава някъде някой вход. Не мисля. А? Ага. Да, тази част с тия вишки са хубави. Добре, ще ми обясниш. А? Да, ма...
Винаги. Той за тебе има нещо интересно. Тук е отворено. Да, имаше. Виж, това печка има хубава. Това печка ли? Не е печка, не е това там. Yeah. Yes, yes. Ги гледам тия как гризат. То май само тук не сме ходили. Добре. Окей. Ще направя където решиш. Сега разбирам, че тия номера може би са за следване, къде влезнеш, ама... Защото няма винари. Това е то коридор, дето искаше да го видиш. Давам. Бързах тук всичко правя. Ей, то е доста. Лошо. Да. Всъщност е готино. И малко палаво. Добре, твърде палаво. Айде. Ага. Не знам, но не е било такова сиво изглежда мазилка.
Много някакви рисунки. Тъщи се. Пак 2 часа. Това е добре, ще имаме време да ходим там, да бехме решили. Тук има кокаляк. Етнографски музей. Окей. Да, и кокаляк. Да. Тук може да се излезе. Чехидини. Това е то. Доста тихо ми е лято. Те пичо, тук ли дойдоха? Окей, значи има отваряш разни врати. Добре. Culori foarte vii, expresive, se trece la femeia muzicată. Етнографския музей и са излезли там. Да, просто ние не сме им отваряли вратите. Да. Чакай малко. Това ако беше без ремонт или поне чак такъв брутален, ще да е направо екстра. Но като идвахме на маймуните, изглежда доста по-малко. Да, изглежда това е някакъв по-такъв час. Следобедно. Тук ми харесва много. Това било някакъв като ров тук, какво има такова доста. И това щеше да е много хубаво тук. То си е готино. Не подценяват тази техника. Малко тук, ако се качиш на дървото, не мога да намерим. Ама и зеленото яке ти е тревисто зелено.
Яко се чуват. Това е високо напрежение вече.
бият тук. Що? Не знам, место пъщата. Това е камика. Беше Филип 100%. То там колко има още, ако знаеш. German flag пише тук. Трябва като цъфнат и... Окей. Супер е! Може и тук. Не може да снимаш тук. Като застана. Като застанаш се вижда, не вяпаш. Кафенце? Тук или там?
правят макици. Май, Там е сладолед. кафенце. Ей, тук има кафе. Да. Това там не знам какво е. Градините не тълняват. Всеки ден Арка има крато обичава да снима. Трака с някакви пъпчета. Долу в задния двор, дето трябва да се вижда тази работа. Товарът. Да. Или оттам? Еми, да, окей. Да. Честно, проводите с много някаква приказка. Не е само. Защо звук бе? Ти така кокошка виждала ли си? Мале, нещо се едно се наядох от количката. Зиреното. Парот не грита. Парот не грита, така се казва. Парот не е ли папагал? Ето си има латински.
Обърни се. Да се видиш, че си ти. О, това беше гадно. Тие дето бързате тук. Това накрая какво е? Да. Между другото е такова. Сигурно топлина. Гледай. Групи, екскурзоводи. Готови да ти кажа някакви интересни работи. Не, мисля, че ще се говори, че едва ли не влизат на групи. И само в определени часове. Ти си идваш и си влизаш и си уникален. Това зависи сигурно Супер. в тия летните часове, дето много навъдеца ще има, може би ги разтакуват са. Не да хора толкова. Какво си може? Схил това къде е? Ти представяш тия... Къде бачкаш е? Тук... Леко става. Всеки ден да излезеш с пушиш цигара. Това има камери тук. Ето. То път ще следва майката вчера, че изпусна нещо. После двете, тук слизаш някъде си долу. В... кое? Гледай. Виждаш голямо парче стъкло. Да. Много е твърдо, не знам. Какво не е това? Пак пише 12. Кога тук е на финала? Да, бе, сигурно са тия. Ходиме към едно. The Science, ето ти туалета. Аз ти казах, че не може да няма. Добре, да. Така, Франц Йозеф. Това е Кенеф. Ето. Значи това трябва да си четеш. Ти ще се навръщаме. Взела не сам. Банасол. Че е много готино всъщност. Това си е тук, гледай. Да, много старо, те са и преизидария, гледай. Стухли. И по-дъчка е сол, който малко се хлъзга между другото. И са някаква пропаст тук. Това между другото нещо пише, ама... Има такова. Окей. Разглежда обитание. Тук конята ли са държали, ама... Не. Шапките са готови. Ами... Добре, това не се влиза тук, изглежда. Английски, да. Окей, пише на грамата. Еми, чудесно, но... Не знам дали... Готино е това. Не се виждам. Съоръжението. Те са ходили тук. Това ли бе? Баяко не трябва.
сякаш ползваме един или два. Толкова изгнило, че му ти падне на главата. Да бе, дървото се пръска и айде. И метала също, гледай. Не ми да. Много ме кефи обаче на Венеция там. Тия дърветата, като ги набучат и те практически стават здрави като бетон там. Да, ама те са и специални, не само... Да, така е, но и те са и от специално дърво, или не беше там. Трябва да прочетем това към аз, както го прочетох без малко прочетем. Не ги съм се чудила как че го става това. Да, тук го погледнахме това, но... Него е. Два коня били. Два. Ти сериозно? Ела, аз съм шокирана, че тук толкова от земята има. Ето те са служили клетки вътре. Видете ли? Пекахте ли го това месо? Не ни предвиждате. Защото не се печете на това месо. Ще види дробата да не ги никъде не е така. Казах за месото. Една тарелка, не са. Една тарелка имаш пиешки. Някакви лодки тук, цък-цък. С тебе ще Евентуално да. ще гребеме. Къде ли са ли те возят? Не знам. Окей. Стъпалата, да. Лифт. Добре. Well, call on the roof, the Gisela mines were open. The existing contact shapers were used in extraction. Къде е точно? Е, тук надолу пише има табелка. Защо не четеш? Чудо ти четеш. Чета, ама не разбирам всичко. Окей, ми да слезем тук надолу. Ето. Спре лифт елеватор. Не пише забранено. Добре, това ще трябва да го пипам. Ще неща. Не. Малко е крипи. Все едно черната перла изляза от дълбините, бата, не? Ами какво се каже това другото? Летящия холандец. Леко без уши. Еми, нацо лек съм, ама... Лек си ти.
това със сигурно тук. Да, това ще го видя, ама... Там има да се гледа още. Аз не виждам нищо. Там... тук не стои. Ама и access видам. Ага. Внимавам, вързал съм си го за ръката. Виж, по някакъв начин и отсреща имаш. От тука. Може би от Аха, това, може би не, може би. защото там виж има дзъга. Просто са условия. Нищо не се вижда. Вижда се една огромна дупка и някакви лодки долу. Я да видим тук. Рудов баня, мина Рудов. Окей. Тук вляво е стълби. Тук вдесно е това. Хочу да пробваме слезане по стълбите, па да се качаме с асансьора. А? Добре. Чули? Не бе, аз коленото не ми е добре вчера, не би беше днеска. Не само да ти трябва да казваш тогава, защото нали пишеше, че са хора с такава фобия. Фобия? Не. Не. Вярно ли бе? Нека започна да ми се свива. 4 минути беше, пише. Тук съм се чувствам подсигурена и не е толкова. Да. Копчето не работи. Не работи само време. Дебра със сигурно. Като тръгнеш се насера, честно. Защо? Ти не натискаш. Не по-мъжката. Мала шага. Добре, яко. Гледам всичко. Ето тук на лодките. Не е толкова много. Добре, отдолу нагоре е по-впечатляващо, отколкото отгоре надолу. Мисля, че съм дърти. Вижте, с асансьора беше екстра. Абе, това какво е? Хотел. Това е... Хотел. Супер е, какво? Някаква мара висулки. Такива за осветление. Не бе. Солени висулки такива, виж? Аха, да, има. Моля, падна на някаква ниво. А те там са загърби. Много яко. Ще разходим тук. Салина Турда.
това не продават. Това си е вода. Добре, гледай, това си е водата. Не ми се плува тук. Стих се за това пруд, това. Как се кажеш? Спомняш ли си? Стих се за она, къде плуваше в това, къде гмуркаха тия нормалници. Малко съм се насрал там, да. Ехото е добро, да. Как се кажеш този филм, Натал? С мината. Силус. Силус. Как ти се струва? Плува ли си с лодка? Окей. Трябва да сме внимателни обаче. Колко пара беше? Колко пара беше? Ще видим. Малко ми пречи светлина. Беше това малко по-рано. Но аз обладнях. Не, ми аз съм, то няма какво да ти. Аз хапнах малко козунак, преди тръгна от колата. Ще разцъкаме, да. Но отивам на това барче да видим. Няма нищо забранено яденето от пиенето. Там отвънка, да. Надяваш, че на майна си. Сега те виждам. Запали я и пускаш да снима. Тя снима май. Би то брой там. Брой. Сте известно Ама време. доста на такъв. Не е на лайт. В смисъл не е на широк обектив. На лайт е, не на ултра лайт. Ама трябва да ме направляваш, човек. Лево, десно. Там. Или ако искаш пък другата посока. Не, окей, така. Просто ме дръж далече от разни Да, всички са така. Да я завърти натам. Чакай. Това гребло. Да завъртиш натам. Чакай, стой. Лежавам. Само едното гребло трябва да... Само онова, да обърнеш носа. Само онова гребло. Греби. Мацо. Греби. Изджал съм. Няма се изджасаш, така, завърти носа. Не съм и свикнал още. Как си дръжме Така. далече. Това. Още малко. Така. Още малко. Са. Още даже малко. Спокойно ще се отблъснеш. Така. Окей. Много добре. Добре, че сме бавнички. Така. Право напред. Има един колец. Чакай да видим тя на къде си. Мъчиш ли се? Малко ми е трудно да навигирам. С гръб. Окей. Така. Малко насам трябва да обърнеш носа, само с това гребло. Давай, Така. давай, само с едното. Още ли? Да. Още малко. И тя сама се завърта. Така. Давай, сега с двете. Карай, крета е лекенко.
че тя не крета лекинко, те сме широки. Отиваме. Страшно не. Ще се завъртаме, аз искам да минем тук пред това. Еми да. Така, добре ли сме? Да. Това мисля. Добре сме. За сега. Сега трябва леко да изправиш. Какво значи това? Насам. Насам да Значи с завъртиш. този. Така. Така. Още малко. Така. Сега си само направо. Ма да греба ли? Оставяш, ми греби де. Ти иначе оставаш да се завърта. Ще остава, защото сме близко. Не сме Или не близко. сме близко. Не сме близко, идеално сме. Окей. Чакай. Сега малко трябва да се да изправиш, а ти го виждаш, де? Да, като се гледам. Окей. Ще обикаляме ли? Ще опитаме. Имаме 20 минути. Ще правим обиколка и стига Мгм, толкова да, ще и минути. то толкова, 20 да. минути. Иначе не е лошо. Само Да. едно в гребаното. Кажи къде да спра, защото сме настигаме. Където те кефи? Ще ни заобиколят. Ей тук, ако искаш спри, да. Да, е така, ще държиме. Ама малко. Така, добре ли сме? Да. Колко съм далеч? Далеч си. Спокойно далеч си. И дори да се бутнеш, то ще е съвсем леки. Така. Това дълго съм ще изпадна ли? Не знам. Не рискувай. Трябва да ми ръцете на телефона. Ма... Чече, много не обичам да не виждам. Може ли Мога. да фане? Спри така. Добре, окей. Пуснеш и веднага тръгна. Ето, снима. Добре. Мога и аз. Можеш и ти, да. Доста е тежичко, между другото. Не е за тежко, просто Греблото е трудно се тежичко. навигира. Така. Ей! Яко! О! Добре, стига. Добре си. Сега малко трябва да се изместиш към стената. Защото тук проходът е малко по-тесен. Измести се малко. Добре е само. Така. Добре, идеално. Че ще гледаш. Гледам. Виждаш ли? Сега се завъртя. Добре е така. Еми не, завърти се. Добре. Давай. Право, Дай с двете, защото са за... идеално. Тук има мрежа, Мацо. И какво това? А не си риба. Не, просто греба. Добре ли сме така? Да. Добре сме. Няма други лодки. Слизаме ли?
Чакай, Hoću ja sama. Hoću ja sama. Ме кефи. Като се солбата. А кой ще е там? Окей. Интересно, но всъщност се вижда. Тук даже не е толкова солиден. Не, тук изглежда се ползва повече. Аз се надях на уния, обаче, виж някой си е зарезал там, това ли? Стига плюска после като излезе, защото ще стане някой проблем за 2 минути. Къде снимам? Ма тя през мрежата е тегъл, да. Има нещо, но... Дето отдолу се виждат висулките, са много интересни. Няма смисъл. Някой ти не знаеш, че те бутне и че стана само телефон. Да? Какво? А там какво е това, дето свети? Това е стълбите, бе. Кенеф. Ти между другото не е лошо, може би да посетиш на... Не се. Точно при излезнем. Ама да, имаш. Не бе да котелеш, ще се върнем. А тя надолу може да е. Това какво е? Тук имаш такова... Да, тук няма никой. Може би си плащаш и ти отварят на група. А това е... това е, не е такова. Това си е фитнесче с... вътре, окей, какво ама... пише? Ето това надолу е. Ама...
Къде надолу? Какво няма надолу? Има една затворена врата с гасена лампа. Също сега намина. Добре, окей. Бал. Самата стена е висока. Изглежда. Жълт кантарион или нещо. Иви. Това е едно прекрасно място да отмориш и да се насладиш на звуците на природата. Нали? Да се насладиш на звуците на природата. Да. Какво загражда?